Рецептата за създаване на еднорог в България е свързано първо с намирането на добър екип. След това трябва да изберете цел, която искате да таргетирате и е много изключително важно да успеете да привлечете достатъчно капитал, за да реализирате своята идея. Ефекта върху екосистемата в България от статуса на ПХО като еднорог следва да доведе доста повече инвеститори в региона. България вече има своят еднорог и е на картата на Европа, така че очакваме все повече външни инвеститори да гледат много по-сериозно върху локалната екосистема, която доказано вече може да създава компании с оценка над 1 милиард долара. Гледайки напред, плановете ни за развитие на компанията в България са свързани с привличането на 1% от талантите в България, като в момента планираме да привлечем над 220 човека за 2022 година. Около 140-150 от тези хора ще са локирани в офисите ни в България и привличането на тези таланти е изключително важно за продължаването на нашата траектория на развитие.